Проблем с достъпа до медицинска помощ по време на пандемията са имали 15 на 100 от българите, а 28 на 100 с осигуряването на лекарства и консумативи. Почти никой от интервюираните не е съобщил за проблеми при необходимост от спешна помощ. Това показва социологическо проучване на индекс на болниците, инициатива на агенция Gallup International. Проучването е национално представително и е било осъществено в периода 14-22 май сред 798 души с преко лично полустандартизирано интервю. Медицински услуги са били отлагани или са отпадали по лична преценка на пациента или на медицинско лице. Респондентите са имали възможност да дават повече от един отговор, като 700 от запитаните са отговорили, че са имали проблеми с посещението при лекар-специалист. 6 на 100 са имали затруднения в достъпа до личен лекар, а 4 на 100 до лекар по дентална медицина. 1% от интервюираните са посочили, че са имали проблем свързан с лечение в болница, осъществяване на операция и други. Това означава, че проблеми с лечението в болница вероятно са имали около 15 на 100 от пациентите, които са имали нужда от хоспитализация между средата на март и средата на май. Изчислението на база 40 000 легла в активно лечение в страната близо 66 на 100 използваемост и среден престой от около 5 дни посочиха от индекс на болниците. В най-голяма степен за проблеми са споделили най-възрастните респонденти. Живеещите в София са посочили пречки в значително по-голяма степен на фона на останалите граждани, като близо една трета от столичани са декорирали някакви забавения или проблеми. За проблем при закупуването на препарати и консумативи, маски, дезинфектанти, превръзки и други са съобщили 22 на 100 от запитаните участници. Трудности при набавянето на лекарства, изписвани с рецепта, лекарства за хронични заболявания и други, са имали 6 на 100 от интервираните процента са заявили, че за тях е било трудно да си набавят лекарства без рецепта.